Божествена течение, святаго Евангелие Господа, Бога моли. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрост, прости, устишни святаго. И Духові Твоєму. По пути святаго Евангелия. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Рече Господ, на учениците си няма нищо скрито, което да не се открие, и тайно, което да не се узнае. Затова какво сте казали в тъмно, то ще се чуе на видео, и какво сте казали на ухо, в скривалищата, то ще бъде разгласено от покриви. А на вас, моите приятели, казвам, не бойте се от тия, които убиват тялото, а сетне не могат нищо повече да сторят. Но ще ви покажат кога да се боите. Бойте се от оногова, който след убиването има власт да хвърли в генната, да, казвам ви. От него се бойте. Не петли връбчета се продават за 2 асирия. Ни едно от тях не е забравено от Бога, вам космите на главите ви са преброени. И тъй не бойте се, от многото връбчета вие сте по-ценни. Казвам ви, всеки, който мене признае пред човеците, Син човечески ще признае него пред Божите ангели, и който се отрече от мене пред човеците, той ще бъде отречен пред Божите ангели, и всеки му, който каже дума против Сина човечески, ще бъде простено, а на оногова, който каже хула против Духа Святаго, няма да се прости. А когато ви заведат в синагогите при началство и власти, не се грижете как или ще отговорите, или що ще кажете, защото Дух Свети ще ви научи в същия час какво трябва да кажете. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Воскресение Христово видовше, поклоним се святому Господу.